Здравейте! Ако работите дълго време на крак, бързо се уморявате или краката ви са проблемни, или пък имате плоскостъпие, препоръчвам тези чудесни ортопедични стелки, които са направени с специални възглавнички на необходимите места в областта на свода, които омекотяват ходенето и съответно облегчават краката ви. Направени са от горната си част от качествена естествена кожа, както виждате перфорирана за добра вентилация, като размерът на тези стелки е универсален. Показвам по-отблизо размерите от 35 до 46, които вие сами можете да изрежете според размера си и всичко е очертано, вие просто минавате с ножицата. Ето тук е отворено, затова искам да покажа този материал, който всъщност омекотява ходенето. Значи на пипане е много приятно, но не знам дали се вижда на камерата, която тази материя прави стъпването много меко, много удобно и пасва идеално на крака. Тези стелки са на цена 15 лева и може да поръчате под коментар или на телефона на видеото. Чао!